Трите неща са. Три неща трябва първо, трябва да контролираш и да овладяваш. Това е темперамента си, езика си и поведението. Три неща да култивираш. Смелостта, сега го написах така, на бърза ръка, добротата, любовта към ближните. Само запомни. Да дадеш. Три неща да дадеш. Възможност на бедните, утеха на тъжните и една дума на похвала на тези, които го заслужават. Три неща трябва да избягваш. Жестокост, надменност и неблагодарност. Точно това е в нашето общество, зато и още капутно. Да се възхищаваш на три неща. На красотата на натурата, природата, на децата и на възрастните хора дори. А не да ги казва, ето, остарял, отпиши го. На себе си и другите да дадеш и да пожелаеш здраве, радост и приятели добри.